Уважаеми зрители, добре дошли в епизод 11 на предаването VIP Pass. Представяме ви Modern Furniture, една от компаниите, удостоена с награда от тазгодишният формат Дизайнер на годината. Наградата получи управителят на фирмата госпожа Магдалена Грозева. Modern Furniture предлага цялостно обзавеждане, работи с сертифицирани партньори и не на последно място предлага мебели и за нашите малки наследници с различен цветен и закачлив дизайн. Моля за вашите аплодисменти за Modern Furniture! Те получават награда за интериорен дизайн на мебелен салон. Каня на сцената госпожа Магдалена Грозева, управител. А наградата ще бъде връчена от Николай Стоянов. Благодаря за доверието на организаторите, лично на Ирина Попасова. За нас винаги ще бъде удоволствие да правим нашите клиенти щастливи и ще се радваме да бъдем полезни както можем. Благодаря ви. Дизайнерът Маргарита Петева отново показа своят индивидуален почерк. Скъпи гости, моля за вашите аплодисменти за Марго Мод с дизайнер Маргарита Петева. Тя получава награда за моден дизайн на екстравагантни облекла. Наградата ще бъде връчена от Николай Стоянов. Много благодаря за всички, наистина много се вълнувам. Благодаря ви. Надявам се да ви харесват моите светли мечти, моите сънища от това, което Аплодисменти за Марго Мод. Издател и собственик на списанието да получи наградата за дизайн на бизнес и лайфстайл списание. Наградата ще бъде връчена от госпожа Петя Стефанова, изпълнителен директор на Ателириум Ексклузив. Добър вечер, скъпи гости! За мен е чест и привилегия да получа тази награда. Аз вярвам, че в този свят няма такова нещо като другите. Има единствено ние. Ние сме тук всички да успяваме по дух, по дизайн, по победи, така че вашите успехи и са и наши успехи. Идеята на медията да показваме всички вас успешния пример, който вие показвате. Бъдете благословени и безкрайно щастливи. Благодаря ви!
Мечтаете да се разхождате по модните подиуми в Милано, Берлин, Дубай и Анталия? Агенция Монарх провежда кастинг за модели, които да се включат в нашето престижно модно шоу в тези бляскави дестинации. Кандидатствайте сега на телефонен номер 0886 311 785. Искате да бъдете включени в най-доброто американско фитнес списание? Monarch TV организира кастинг за фитнес модели. Ако сте запалени по фитнеса и имате завладяваща история, която да споделите, не пропускайте шанса да станете част от предстоящия материал за списание To Be Exposed. Кандидатствайте сега на телефонен номер 0886 005 447. Чувствам се страхотно на това събитие. Благодаря, че съм част от него. Благодаря на организаторите, които са се справили чудесно в личен план на Ирина Папазова. Мисля, че е голяма привилегия да спечелим тази награда и съм ужасно щастлива от този факт. Това е следващата стъпка в вашето кариера. В личен план бихме искали да развием този бранд, в частност детските мебели, които са една от най-голямата ни гордост, тъй като те са тематични и подбрани за всяко едно дете спрямо неговия характер. Така че да можем да зарадваме всички и да направим тяхното пространство вълшебно. Благодаря ви, аз също. Здравейте! Искам да благодаря много за поканата да участвам на това прекрасно събитие. Много съм развълнувана, просто че показах моите модели, които са моите мечти, сънища. Това е един цвят, който излиза от мен, който моята колекция беше Butterfly. Това е една експлозия от цветове, от въздух, от много динамика. И много се вълнувам и много благодаря. Организацията беше страхотна. Много благодаря. Следващата стъпка е следващата ми колекция. Аз се занимавам с мода, която е апсайклинг. Това е подобряване на нещо вече готово. Аз използвам кожи от Италия, които взимам и правя нещо вече направено, подобрявам го, добавям различни елементи и става една дреха, която е като една инсталация. Тя грейва и е нещо, което просто не може да се повтори. То е уникално. И аз благодаря. Много благодаря. Денова, Мис България 2021 и Мис Планет 2022. Изключително съм развълнувана все още от събитието. Беше уникално. Благодаря много на организаторите, на Ирина Папазова за поканата да участвам в това уникално тържество. Беше един празник и ще се радвам отново да се видим с всички тези хора, дизайнери на още такива събития. Благодаря много още веднъж. Следващата стъпка в вашата В кариера? момента съм наблегнала повече на учението. Уча журналистика в Софийският университет.
И помежду другото, като хоби се занимавам с това, с мода, с ревюта, с събития и ми доставя изключително удоволствие, разпускам по някакъв начин и така. Пожелаваме много лични и професионални. Благодаря ви много. Добър вечер! За мен е голяма чест и удоволствие да бъда пред вас. Чувствам се уникално, голяма привилегия и чест е да бъда на това събитие. Организаторите подготвиха събитие, което е наистина на висота във всяко едно отношение. За мен в този свят, в който живееме, няма други. Всички сме едно цяло. И когато другите успяват, и аз успявам. За мен е много важно да показваме позитивния пример. Идеята на медията Банкер Спешъл е да показваме всички успешни личности в нашата държава с тяхния позитивен пример. Списанието печели дизайн специално за най-доброто бизнес и лайфстайл, точно благодарение на екипа, на историите, на дизайна, на професионалисти, с които работиме. Пожелавам на всички наградени да имат безброй успехи, да бъдат благословени и съм много щастлива да бъда с вас и да показваме успешния пример. Чест и почитание. Благодаря ви. Каква е следващата стъпка в вашата кариерна? Следващата стъпка е да постигаме още повече постижения и да показваме как най-сериозните хора в нашата държава постигат чудеса и грандиозни успехи. Аз лично смятам, че е много важно да показваме чрез дела, а не чрез думи и действия. Делата говорят. Благодаря ви. Много ви благодаря и на вас да се връща стократно. Благодаря ви. Създателите на българската държава, известен също като 1300 години България, е архитектурен комплекс, посветен на 1300 годишнината от създаването на българската държава. Монументът е разположен в най-високата част на Дунавската равнина – Шуменското плато. До величественият паметник може да стигнете по символичните 1300 стъпала, които водят началото си от центъра на град Шумен. Осмарските скални манастири са средновековни помещения, издълбани във варовикови скали, намиращи се югозападно от Шумен. Разпръснати по Шуменското плато и създадени през Второто българско царство, манастирите са културно наследство на исихазма в България. Сред тях се намира и скалният феномен Окото на Осмар, също наричан и Халката. Според самата баба Ванга, този скален феномен е четвъртият по сила енергиен център в България.
Искате да се разхождате по модните подиуми в Милано, Берлин, Дубай и Анталия? Агенция Монарх провежда кастинг за модели, които да се включат в нашето престижно модно шоу в тези бляскави дестинации. Кандидатствайте сега на телефонен номер 0886 311 785. Искате да бъдете включени в най-доброто американско фитнес списание? Monarch TV организира кастинг за фитнес модели. Ако сте запалени по фитнеса и имате завладяваща история, която да споделите, не пропускайте шанса да станете част от предстоящия материал за списание To Be Exposed. Кандидатствайте сега на телефонен номер 0886 005 447.